неделя ще бъде сравнително топло за сезона преди обед ще е предимно слънчево, а след обед облачността ще се увеличава. В нощта срещу понеделник и през деня от северо-запад с умерени и силни ветрове ще нахлува студен въздух и температурите ще се понижават. Ще завали дъжд, който ще премине в сняг. След обеда на първия ден от седмицата от запад снеговалежите ще спират и облачността ще се разкъсва. Във вторник и сряда над по-голямата част от страната ще бъде слънчево и ще се затопля. В низините ще има мъгли и там ще остане по-студено. В четвъртък минималните температури ще се около минус 3, а максималните около 5 градуса.